Едно от нашите деца, което посещаваше училището на госпожа Аткова, се наложи от центъра да бъде преместено в родната му среда. Това се оказа изключително пагубно за развитието на детето. То върна изключително много в развитието назад. Всичко, което беше постигнато с много съвместни усилия, беше забравено. Много ми се иска дълги години да можем да инвестираме в неговото бъдеще, за да получи наистина едно добро образование, защото това, в което вярвам, е, че всяко дете се нуждае от шанс в живота. Значи Радко, когато беше в Сиракова, аз не го одобрявах това училище и постоянно го биеха децата, тук комшичета наши, взимаха му закуската. Въобще той не беше доволен, аз също не бех доволна. Учебници, раници, всичко му се късаше на детето. И в един даден момент госпожа Юлия ми звъни и ни пита какво става с него. И аз си обяснявам на жената и тя реши, че трябва детето да си е при тех Радко. Първото впечатление, което Радко ми направи като пристигна, беше, че на детето му липсва много обич, много сигурност. Беше с много грубо поведение, езикът му беше груб. Децата го приеха по-трудно, тъй като той беше от друга среда, нивото на хигиена беше по-различно. Значи това училище първо ги учи децата на много човечност, на много добродетели. Това, което голямото масово училище не може. Питат ли ме де и смятам? Като си помисля за Радко и за бъдещето му, не ми се ще детето да спира да учи и да бъде сред нас. Реално погледнато, ако той спре образованието си като всички други роми, ще бъде отритнат, няма да има никаква перспектива в живота и въобще няма да може да се реализира. Питат ли ме де и земята, що най-любя на света? Аз искам да завърши и да си има образование, защото един ден ще е много по-лесно за него. С една дума, честно казано, няма да е като мен. Моя най-добър приятел е Радко, защото измисля забавни игри. Това, което можем да постигнем с него, са много добри резултати, които един ден биха помогнали той да се реализира нормално и най-вече като най-важното за всяко дете и да постигне своите детски мечти. Когато порасна, искам да стана футболист.